Здравейте, аз съм Дъбс и този клип е поръчка на Deadmaster. Неговия профил ще бъде оставен в описанието. Та той е за моя последен модел или там дизайн на къща. Само че тук ще увеличим малко. Да. Окей. Омага. Да. И така. Тя къща не е кой знае колко сложна, но може би ще ни отнеме доста време, за да я направим. Затова може би ще бъде качено в YouTube и оттам ще го прехвърлям в VBOX. За начало ще ни трябва бяла вълна и тъмно-сива вълна. Само да снимам малко мъглата, защото не е нужно. Измислил съм я да изглежда ето така. Може малко да ми лаги. Едва ли обаче възможно, защото конвертирам клип и качвам клип в момента. Оставам си място за врата. След което нямам определени размери за къщата. Просто ще направим някаква такава. Дизайна ми дойде на ум, като видях една друга къща и не беше същата, но просто така ми дойде на ум. Да. Сега ми пише по скайп. Снимам клип, да знаеш. Снимам клип, само да знаеш. Иначе ти си говори. И така, аз правя едно момче ми каза там да направя къща на този дизайн. Да, нали клип на дизайна, където ни е в това. Нали сещаш къде? Както и да е. Значи мисля да е висока 4, ако сте на креатив и не ви бърка, можете да направите 5 квадрата висока бялата вълна. Аз ще направя 4. Аз не съм в сървър. Аз съм на креатив, защото да покажа дизайна. Но нещо се прецака в клипа като нали такова. Да, не се прецака някакъв клипа като съм си дигнал. А иначе гласовата почта, ако не ти бях дигнал, ще се включи. Не се пак ти дигнах. И така, след като сме направили тази част, която е като основа, можете да направите ето така вече. Само едно квадратче, в смисъл само един квадрат висок със сивата вълна, да кажем до тук. Вие можете някакси да си разнообразите, не знам, аз сега може би няма да обзавеждам, ако искате да обзаведа, ще ми пишете отдолу. И така... Може би трябваше едно квадратче по-високо да е, но няма значение. Или всъщност... Не. Сега, значи, по принцип с стъкло се прави, но аз съм решил да го направя с айс. Ето така ще е. Я пиши малко по-така, се чувам мисля. Окей. Така видяхте как се сгреших.
човек ще затвори и след малко ще звъни. Така. Ето така трябва да изглежда. Значи, втората стъпка е ето това. Виждате по един път е извадено ето тук. И сега можете да сложите стъкло или както мен е LED. Аз предпочитам LED, много повече го предпочитам пред стъклото. Изглежда по-хубаво и по-стилно за такъв вид къщи. Може тук да сложите ето така, например. Ето така. Но аз лично ми харесва повече просто ето така. Така. След което запълним всичко с прозорци, ето виждате, на мен поне повече ми харесва с LED и ето така, после на мен лично ми харесва и затова така го правя. Тук оставам ето така по един квадрат за прозорец. Ето така. Също така аз исках да кажа, че ще качвам клипове може би в седмицата по 2-3 пъти и след това в събота и неделя по 2-3 клипа, може би някъде там, не знам. Поради хубавата причина, че съм първа смяна на даскал и имам време. Ако не съм навън. Да. Ами, ето така ще изглежда нашата къща. Така изглежда нейното начало по-точно. Ето как изглежда. Сега ще я направя само отпред, за да... Всъщност покрива аз лично го правя по-сък, защото все пак къща е модерна и просто така реших. А вие иначе можете си го направите както искате. Ето така изглежда началната част. Ако искате да правя туториал на нещо друго, ми пишете на лично съобщение или в Skype ми го искате, или в още долу клипа, както решите. Лайквайте, ако ви харесва клипа. Споделяйте някакви такива глупости. Такива щуроти, вие си знаете. И след като сме свършили с тази част, продължаваме с нормалната, така се каже, нормалната стена. Всякото замисли няма да го... Ще повдигнем тавана с едно купче по-нагоре. Добре. Ето така, да изглежда по-2-3 отвън. Ето така изглеждат нашите първи стъпки. Да. Не, това всъщност няма да го правите, сега си измислям разни неща, но като цяло това е самия модел на къщата. После вие тук си го издигате, продължавате с прозорци, след това тук правите втория етаж. Също е хубаво да направите тук между първия и втория етаж, е така. Ето сега ще ви покажа как. В сървъра съм го направил. Да, тук ще направим нещо, за да не се вижда паролата ми. И
ето я къщата. Виждате какво представлява ето тази страна. Виждате ето тези неща, за които ви казах. Ако не съм ви показал, това тук, ако се чуете какво е, това е водна парзалка, която сега ще включа. Стига да не лаги в сървъра, защото тогава ще се включи след 10 минути сигурно. Така. Сега трябва да се пусне водата по водната парзалка. И тя трябва да се спусне додолу, което ще стане, не знам какво ще стане, обаче ще затворя, защото в момента не съм направил басейна и има лед, което означава, че водата се Окей. Нещо стана. Както и да е. Това е главното по къщата, с което мога да ви помогна. После вие ще си правите отвътре и така нататък. Също така хубаво е, поне на мен ми харесва. Можете да направите ето така. Тук. Тук. И естествено тук. Главното на къщата е това. Надявам се да ви е харесало и очаквайте още туториали, след като ми напишете какви да са. Също така искам да ви покажа само нещо, ще се сетих. Значи можете да мога да направя туториал на гореща вана, как се прави гореща вана, да пуши от топлината, как се прави тази тоалетна отвътре с канал, която на външен вид изглежда малко по-проста. И това е душ. Ето. Ако искате туториал на тези неща, можете да ми пишете. Надявам се да ви е харесал този туториал на къщата и прочетете тези неща, преди да изключите клипа. Довиждане.